И здравейте, хора! В днешното видео ще отвориме Мегатин от новата колекция Евро 2024 на Match Attax отново. Колекцията е много яка наистина. Аз я започнах да я събирам преди около една седмица. Имам стартер пака и доста карти. Ще може в другото видео да ви я покажа. Сега ще отваряме ето този Мегатин от номер 1 от Евро 2024. Ето го. Ето тези са ни гарантираните карти. Спешалите. Сега ще ги видим. Отваряме го. Така. Ето тук в Мегатиновете. Това са спешал картите. Така, отваряме. Опа. Така. Имаме Чказула от Албания. Тюрам от Франция. Ето това между другото са вече нормалните карти. Журека. Кикалдуало. Бах, Калечи, Янг Съмър, Александър Арнолд за Англия, Драгусин, Брозович, Кучка, Тимбер, Дансо, Родри, Джилмоур, Паулиня, Унал, Траунер, Адам, Бачуауи, Пекарик, ето Велчкович, Томас Мулер за Германия, Тросард за Германия и от тук почват спешените. Нека да видим дали ще имаме нещо черно и нещо такова. Алваро Мората капитан, Хиро Милинкович Савич, Ултимейт на Хари Кейн. Така, Попеско Гаралтей Джон. Гаралтей Джон на Керкес. Така, Гаралтей Джон на Аслани. И черна карта, много добре, на Митрович. Black Edition. Yes. За сега това ни е най-спешъл картата. Така, поставихме я. Хиро Гвардиол. Оливър Кан Legend Hero. Доста добре. Ето. Те са, мисля, че са една в 5 пакета. Доста ядки са тези. Хака капитан. Хиро Куку. Харикейн капитан. Хиро Ериксън. Тази ми трябваше. Така. Продължаваме с Дейвид Алба. Центуриан. Бериша капитан. Хиро Колди Гакпо. Капитан Алваро Мората. Хиро Милинкович Савич. Джордан Пикфорд и Дуда. Това беше Мегатина. Сега спаднаха ми се само две повторки. Като това беше спешъл картата. Сега ще отворим и Limited Edition пакетчето. Ето тук. Така. Да видим Limited Edition картите. Така. Limited Edition картите са. Так,
изглеждат много яко наистина. Classic Celebration Hot Shots Limited Edition Depay, Hot Shots Grealish, Classic Celebration, Hot Shots Classic Celebration Ramos и последния Расмус Хойлунд. Аз много го харесвам вече. Limited Edition отново. Ето ги отзад. И да, хора, това беше днешния Мегатин. Спешъл картите ни са тези и черната карта. Абонирайте за канала за още такива видеа и ще се видим в другата събота. Айде, чао!